Здравейте на всички, аз съм Джеймса, вие сте с канала Fly Fishing. Днес съм на язовир Жребчу и правя откриване на хищникът. Надявам се да видим и някоя хубава риба. Пускам лодката, а вие през това време може да се абонирате за канала, за което ще съм ви благодарен. Айде до след малко. Влизаме в софтуерна актуализация. Хубаво е да се актуализират и системите винаги, защото това е много важно и затова ще спра малко. Ще го актуализирам, ще го изчакам и пак започваме. Нека малко да кажа с какво ловя. Използвам байткастинг пръчка, тази е 2080 и макрата е Shimano 201 модел, Калкута. Изключително добра пръчка. Хубавото е, че мята под диапазона си, когато с байткастинг нямате нужда, особено от лодка, да замятате много далеко. И затова тук съм с 8 грама глава в момента, а пък силикона колко да е той и чудесно се справя с мятането. Слагал съм и по-малки, пак няма проблем, защото в крайна сметка ви фърляте на 20-25 метра максимум. Сега нека да се актуализира. Малко се слосвънчвате очувач, доста напечи, ето. Новата актуализация доста напечи. Ето. Силиконът е Daiwa. Може да го намерите в Profish. Още се актуализира. Този е най-малкия, 14 см. Само да видя дали съм с 8 или с 10 глава, че се двоумях. С 10 глава са, не извиняйте, защото другия ми е с 8. И тройката мисля, че е или трети или четвърти номер. Със сигурност не е втори, като гледам така.
Още се актуализира. Инсталирам на единия, сега ще инсталирам на другия. Та, за какво говорехме? Имам тук монтирано дистанционно. С него управлявам наляво надясно сондата, за фокус го използвам. Много изключително удобно ми е тук. Много добре пасва на пръста. Ето, да видите. Ето, и така, ляво дясно. Още се актуализира. Ето, първата. Малка. Да, доста е малка. Много малка. Ето е следващата. Малка е. Пак. Но кефът, който прави е голям. Ето я. Малкички са днеска, но кефът е голям. Уникална е. Не бе, как се оплити сега тук? Молец, нещата прецаквам. Не се мяткай сега. Ай. Молец, не се мяткай, че тройката е така. Ето я. Малка рибка бяла. Ай. И... Ето. Отново надайва, само че другия цвят. 14 ето е. Не е голямата. Само да си оправим тройката. С оранжево гръбче. Махаме го кепа. Караме с една тройка, защото някой път искам така и плитко, може да пусна по дъното и ако имам втора, няма да е много добре. Така, продължаваме. Надявам се да хванем и някой по-голяма, но просто не ги виждам.
Ето е другата, но пак е малка. Да. Значи е хубава рибка. Хубава рибка, но малка. Откачи са. Нищо важно, че я покажа. Отново надайва. Днеска ловя на тях само. За съжаление, само малки, ето. Айде. Днеска ще са малки. Но са риби. Приключвам риболова днеска. Хванахме някоя друга риба, за съжаление беше леко малка, но няма значение, кефът си е кефа и добро откриване. Все пак всичко хванато е по-добре, отколкото капо. Това е за сега от мене. Всъщност дайвите днеска бяха изключително, винаги е хващал този силикон. Почти всички цветове са хубави. Аз лично предпочитам малко по-малките, но и следващия размер е добре. Можете да си го закупите в ProFish.bg. Пламен, наш приятел е, той ги внася. И аз другаде не съм ги виждал толкова, но са добре. Ще направя направо едно клипче с всички, които хващам и с които съм имал сука. Да си направите един подбор и да си ги имате. Със сигурност са хващали, като аз
няма да ще ви кажа и от магазините, от които съм ги купил. Затова, че очаквайте и това видео скоро. Това е за сега от мен. Довиждане до нови срещи. Оставам ви с тази невероятна гледка, която всъщност снимах с нощи. Беше изключително красиво тук, когато минах. Наслаждавайте се на гледката. Довиждане и до нови срещи.